30 нелегални мигранти са открити в бус, изоставени от каналджии на автомагистрала Тракия. Те били в аварийната лента в посока София, малко преди тунела Траянови врата. Сигналът в полицията е подаден малко след 9 часа сутринта. Предстои от Министерството на вътрешните работи да изяснят от коя страна са бежанците и кога и как са влезли в страната.